Здравейте хора! Ако гледате това клипче, значи сте на правилното място и сте взели правилното решение. А именно сега ще ви запозная по-добре с органичното разрастване на акаунти, как да развиеш нов онлайн бизнес, вашият бизнес, вашата услуга, вашия продукт. За 30 дена може да имате големи резултати. Така, какво имам предвид? Писнало ли ти е да даваш пари за реклами, да се чуеш какво да качиш, да нямаш време и всичките тия неща, които ги виждате? Момент само. Така да дръпна. Не получаваш никаква ангажираност да пилееш на камара време в мрежите и аз съм минала през този път. Нямате никаква идея какво действа и какво не е в самата мрежа и искате да се развиете там. Ето го и решението, което аз ви предлагам. Така, ето на моите резултати, които постигнах, тук виждате, не е много като число, но това е резултат за, както виждате, за 6 дена, но всъщност от самата програма TikTok не дава да се направи извадка за 1-2 дена. Това са просто клипчета, които съм качила за един ден. 2 клипчета за един ден, 18 000 гледания. Тук с една лента. Плюс 130, 138% нагоре. Това е огромен скок. Това лято с една лента в Instagram, а тук също пак зимата беше с една лента. Си разпространих моите фриленс услуги и изкочиха нещата. Много. Както виждате, от тези 12 000 човека се ангажираха поне 200 някъде и от тези 200 бяха около 7-8 човека потенциални клиенти, с които с някой си говоря и до ден днешен. Да, така. Ето някои резултати от мои доволни клиенти. Мено Хенселманс, той е един от най-известните така инфлуенсъри в фитнес. С него съм работила. Няколко клипчета съм направила. Никва стойност подкаст. Тодор Разов. Можете да ми имате доверие, щом ти са ми се доверили. Така, момент. Момент само. Още клиенти. Жената имаше резултати. И всички я питаха как го направила. Кой и прави видеята вече знаете кой. Тази жена също. Виждате, хората се доверяват, имат резултати и са доволни от това, което съм им предоставила. Така, виждате как аз мога да намеря точните стъпчици, по които с какъвто и да е продукт да намерите вашите идеални клиенти. Моите ментори. Ето от тях се учих. Тук с Юли Тонкин. Тук е един от моите продукти. Още е в разработка. Беше като прототип.
Тук с Юли Тонкин, по-така на кратко ще ви го предоставя. Така, нека продължа. Николай Вълев и Юли Тонкин са ми давали обратна връзка и се уча от тях. Също така Алекс Валентайн, него съм се учила, още се уча от него, страхотен така ментор, бих казала. И не само и човек. Така, ето е моята трансформация. Мога да ви кажа, че не само бизнеса се трансформира се и човека. Това бях аз преди 3 години. Да, 3 години човек израства, особено когато си тинейджър. Но просто някой път има шанса да останеш на същото ниво, без да вземеш стъпките и мерките. Освен бизнес, бих ви научила как аз стигнах от това детенце до тази успешна дама тук. Мога да ви дам съвети за всичко, за живота, за бизнеса, това, през което аз съм минала, защото всички сме хора и затова трябва да има диалог. Така че се надявам да можем да работим заедно. Така, това е за теб, ако. Тук можеш да си прецениш, ако ти е писнало, ако не си щастлив, ако ти е писнало първо да ти казват, че ти не ставаш, ти си поредния опит. За какво се опитваш въобще? И на мен са ми го казвали много пъти. Защо се опитваш? Нищо няма да стане от теб. Не можеш да изкарваш пари, цъкайки игрички. Или цял ден цъкаш игри, остави го този компютър. Просто ти е писнало. Защото аз съм била през този път. Нямаш пари на ръба си. Рекламите са скъпи, пък искаш всеки да те знае. Нямаш аудитория. Нямаш технически умения. А всички в момента се развиват с техническите неща. Значи това е за теб. Ако нямаш технически умения. Мога да ти помогна. Или просто искаш да направиш някаква трансформация от тук до следващото ниво. Пак ще ти помогна. Може да получиш такива резултати, като тия тук. Ние сме получавали с клиенти. Аз лично на моите акаунти не им отделям толкова време, колкото на клиенти, защото те са ми по-важни. Моите приятели, не клиенти. Ако се разпознаваш тук, аз се познавам с тия въпроси, минала съм повечето от тях, значи това обучение е за теб. Ето как го направих. Моята структура. Нищо сложно. Можеш и ти. Стига да я разбереш и да я прилагаш правилно. Ако си с мен, аз ще те науча как да я прилагаш и да имаш успехи. Трябва ти група, аудитория, защото всички правят грешката да се средоточат върху какво да продават. А това е грешно. Хората се отказват, когато им кажеш: сега ще ти продаме тая вода. Трябва да я купиш. Няма как на сила да станат нещата. Първо трябва да се сближиш с аудиторията. След това да изградиш ценността, да я затоплиш аудиторията, хората да са топли към теб, да те познават. След това да тестваш тази идея на пазара. Идея, не продукт. Защото едно е да налееш 50 000 лева в продукти, друго е да налееш това в оферти, в обучение, как да правиш оферта, как да продаваш. Ще научим и тия неща. И вече да разпознаеш своя идеален клиент, кой е той, как да го достигнеш, как да му покажеш, как да откриеш нуждите му, ще го разбереме заедно. Ето и е стратегията. Почти същото. Момент само. Да. Ти си човека, който трябва да вземе това решение. Може да се свържеш мен, за да видим дали си подходящ да работим заедно. И ще измислиме твоя собствена концепция по стратегиите, за да може ти да си следващият успешен клиент, както в това видео, и на следващият клиент ти да си тази успешна история. Можеш да го направиш, всичко е в твои ръце, само трябва да ми пишеш. Не чакай. Ако до сега си опитвал различни неща, просто направи нещо различно. Нещо по-различно от пътите, в които си падал до сега. Няма значение дори да си падал, ти пак ще станеш. Защото тия падения са ти били уроци и сега надграждаш. И този урок, този път ще е успешен. И заедно ще го направим такъв.
Надявам се да те видя в обучението и да работим заедно. Чао, чао!